Тук отварям вратата. Тук има едно шкафче, в което има газова бутилка и където по-настоящем се съхраняваме и буклука. Така. Тук имаме вебасто, което е доста интересно. Има опции да държи водата на 40-70 градуса, да топли въздуха, да топли водата и въздуха и може би да охлажда. Така, тук имаме джаджи на стълбичката, един контакт за 200 волта, вентилатор за подобряване работата на хладилника, лампичка духалка на печката. Тук имаме едно плотче, което може да се справи така. Тук на това барче, което има гледка вънка през вратата, има две котлончета, една мивка, шкафчета, вилици, лъжици. Тук има една маса, която може да се разтяга и двойна седалка с долап отдолу, разни шкафчета, тук кабината отпред, правим разминаване, хладилничето, не се вижда много за какво става въпрос. Тук леглата са предвидени на 2 етажа. Може би да палим една лампа. Ние сме го направили на склад тук. Иначе би трябвало да има още един матрак, като първи етаж. И си мислим, че може да бъде доста по-добре разпределена работата, ако се ползва само едното легло по принцип. Както казва къната, света я светих. Имаме кенефче с флаш, с една мивка, която може да е малко по-интересно, защото в зависимост от това да се ползва банята за тоалетната се мести. Душ, малко шкафчета и в общи линии с това се изчерпват нещата.